Здравейте! Вие отново сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. Какъв ден само? 22.02.2020. 5 двойки и 3 нули. Тук има някакво провидение. А аз съм се замислил с какво ли свързват емоционалния си живот хората. Според мен с музиката. Но аз съм дълбоко пристрастен. Такива са и гостите ни днес. Ето кои са те. Предаването ще видите. Джазменът Живко Петров по пътя на щастието. Режисьорът Нина Найденова за творческите изяви на Пловдивската опера. Венета Нейнска. Между пианото и инстинкта да предадеш нататък. Неговата музика и като изпълнител, и като композитор те пристрастява към джаза. Той е умел музикален разказвач, а в новия си албум Тен е търсил, намерил и съчетал музиката и тишината. Той е джазменът Живко Петров. Здравей, много се радвам, че си наш гост. И аз благодаря за поканата. Повод да ти подаря новия албум. Ето. Благодаря ти. Благодаря ти много за това. Ти освен човек известен, че пише музика за всички български изпълнители, си един превъзходен джаз музикант. Значи джаза общо взето е музика, която излиза от сърцето. Тя е вече кросовър, нали, има много стилови съчетания. Но човек единствено и само трябва да се доверява на това, което усеща. И тогава се получава. В тази връзка, какви похвати ползваш ти в създаването на този нов албум? Има ли нещо интересно върху, което искам да кажа, е като смесване всичко на жанрове, като жанрово смесване? А като жанрово смесване, да. Тук може да припознаете такива класически леки похвати към края на албума. Джаз, поп, блуз. Всичко, което ме е вълнувало. Това са 10 мои преживявания през годината, които съм ги запечатал чрез музиката, на езика на музиката. Това е много емоционално. Успяваш ли да го изразиш тази емоционалност? Аз винаги съм бил любопитен от хората, които творят музика. Успяват ли да предадат тази емоционалност в звуците, които произвеждат? Ами, това зависи от колко си откровен и дали обичаш наистина това, което правиш. А това ще го каже и Нейно Величество публиката, всъщност, дали успявам или не. Публиката много добре разбира кога някой е откровен. Да. Искам да те запитам, не си ли правил опити да посягаш и да пишеш чиста класика? Да, посягал съм. Предишният албум е абсолютно класически, After Four, преди 4 години, който написах, пак солов албум. Там са 10 прелюди. Така като поклон пред старите майстори. Има миризма на Шопен, на Бах, Моцарт, Рахманинов.
направи вече няколко концерта, представяне на албума. Как се приемат твоите концерти от публиката? Аз съм очарован от хората, които ми пишат след концерти. Къде бяха концертите, извинявай? Концертите бяха в големите градове, всички големи градове в България. Сега ми предстоят още 5 концерта в по-малки градове. Последният беше в София, в НДК на 18 декември. Прекрасно преживяване и усещане. Усещам се пълен, че съм заредил толкова хора и всеки е намерил себе си в този албум. Смяташ ли, че да правим човек музика е мисия? Да, ние имаме мисия в този живот, музикантите. Ние сме... ние лекуваме душите на хората. И това е нашата мисия. Всъщност, чрез музика да ги правим по-добри и по... и щастливи, разбира се. Много добре го каза, душите. Лекуваме душите на хората. Пожелавам ти да продължаваш да лекуваш душите на хората. Благодаря. Успех. Мерси. Радвам се, че беше наш гост. Благодаря. Остава да видите Нина Найденова и измеренията на операта в Пловдив, Марин Големинов и силата на българското, Венета Нейнска между пианото и инстинкта да предадеш нататък, класацията за музикално събитие Вечната музика. Какво предстои на творците в операта в Пловдив, ще разберем от директора и Нина Найденова. Най-дълго очаквания ни сезон, който сме готвили повече от 3 години и се съизмерихме с най-големите. Това е, може би, факта, който е най-важен като усещане за края на тази за нас изключително красива, сложна, творческа 2019. Проектът, спектакълът, който успяхме всички наистина да се преборим и се измерим с големите театри, беше Орфей. Митологията за Орфей, музиката на Глук, вселената на Орфей, орфеизма, някак си логично беше заложено от нас да се случи в тази година на Европа тук в България. И затова поканихме един от най-големите артисти на нашето време. Това е режисьора, художника Стефано Пода. И аз съм много така щастлива, че нашата трупа, хор, балет, оркестър, технически служби успяха да отговорят на тези изисквания, които не са по силите, може би не само на Български оперен театър, но въобще, за да може да се случи това събитие и мога да кажа спектакъл, който със сигурност ще се впише в историята на опера Пловдив. Това ни обозначи като търсещ театър, като театър с възможности.
оттам нататък нека да продължим и на чисто артистично ниво успяхме да реализираме Отело на Верди с един от емблематичните изпълнители на тази роля на Отело и това е Хосе Кура, големия тенор, който толкова много хареса трупата ни, толкова много се амбицира, че веднага предложи един проект, в който да работим близо 2 години за него, за да се случи през 21-ва година пак на Опера Опен. Това са като чели акцентите на не само като премиерни спектакли, но и като линия политика на Опера Пловдив. Екипа, с който работим, това са Диан Чубанов, Лучано Демартино, Драгомир Йосифов, младия колега Константин Добройков. Се опитваме да намерим профил, отговарящ на нашата трупа оперна. Започнахме с един много интересен проект в навечерието на годишнината на Бетовен с Бетовен 9-та симфония и Шонберг, оцелели от Варшава, едно интересно музиканско интегриране, което мина и през визия. И това ни даде куража да направим и следващия си опит, сложна музика, да бъде представена така, че съвременната публика, която има друга сетивност и друго възприятие, да може да приеме тази сложна музика. И се спряхме на Огънят и празникът, една тема, която включва в себе си естествено Скрябин, естествено Вагнер. Тази музика, като че ли и темата Празникът и огънят, да бъде като просвещение, като нещо, което е за специалната публика, за тази, която иска да влезе много надълбоко чрез музиката, емоциите, мислите си. И за това обърнахме гледните точки. Публиката застана на мястото на артистите, а артистите застанаха на мястото на публиката. Един проект, който е колкото музикален, толкова театрален, това е танго-операта на Пиацола Мария от Буенос Айрес. Представление, което има ново начало, като че ли направенето на музикален театър в България, защото това е една синтетика на жанрове и танц, и музика, и театър. Много по-различно от това, което сме свикнали да гледаме. Тази година успяхме да открием сезона си 2019-2020 с една от най-трудните творби на Верди. Това е комедията Фалстаф. Това пък е проверка за съмбловостта на театъра, за това да намериш едни 10 артиста равностойни, които да могат да издържат на тази провокация, която Верди в последната си опера отправя към нас. И се радвам, че успяхме да направим така, че тук да бъде и Павел Балев, който пристигна и отдели достатъчно време, за да имаме шанса да направим онази брилянтност с музиката на Верди и в режисурата, така че този спектакъл да бъде забелязван, търсен, искан. Ние смело сме напред и сега ни е може би по-сложна година и от 19-та, която готвихме все пак 3 поредни сезона, за да стигнем това ниво. Но сега трябва да докажем на себе си, че това ниво може да се държи. И всичко това с благодарност към многобройната ни публика, която вече изпълва антични театри извън пределите му и се налага да слагаме и 2-ри представления. А сега Калина Байрактарова ще ни разкаже кой е първият българин, завършил престижното училище Скола Канторум в Париж.
Творчеството на големия български композитор, педагог, диригент, музикален теоретик и общественик е забележително. То датира още от студентските му години в България и Франция и обхваща почти всички музикални жанрове. Големинов е един от най-изтъкнатите български съвременни композитори, представител на така нареченото второ поколение български автори, възпитал поколение български музиканти. Роден е на 28 септември 1908 година в Кюстендил. На 6 годишна възраст Марин Големинов започва да учи цигулка при своя баща и теория на музиката при Никола Атанасов, авторът на първата българска симфония. Като ученик написва и първата си композиция – песента «Есен» по стихове на Пол Верлен. През 1927 година Марин Големинов постъпва в Музикалната академия в класа по цигулка на Тодор Турчанов. По хармония му преподава бившия му учител от училището Никола Атанасов, а теория на музиката Добри Христов, към когото запазва дълбоко уважение и в негова памет написва симфонични вариации върху тема от Добри Христов. След завършването на Музикалната академия заминава да учи в Париж. Завършва Скола Канторум със златен медал. Завръща се в България през 1934 година и става втори цигулар на квартета Аврамов. Той е инициатор за създаването на камерен оркестър към Радио София и става негов диригент. През 1938 година заминава за Германия и специализира в Мюнхенската академия за музика и композиция при професор Йозеф Хаас и професор Кнапе. В Мюнхен Големинов започва работа на танцовата драма «Нестинарка». След завръщането си от Германия, той усилено продължава да работи върху нея. През 1942 година е премиерата на «Нестинарка» в Софийската опера. Помни се бурният успех, разтърсил София, превърнал се в едно от големите културни събития в България. От тогава насам «Нестинарка» се играе непрестанно у нас и в чужбина. Тази драма завоюва авторитет на голям и самобитен композитор с личен почерк. Големинов е редовен преподавател в Музикалната академия, а после става професор по оркестрация, инструментознание, дирижиране и композиция. Той е учител на няколко поколения български композитори – Димитър Тъпков, Димитър Христов, Константин Илиев, Георги Минчев и други, които разнасят славата на България. Творчеството му е внушително по обем – 4 опери, 2 танцови драми, 4 симфонии. Добре познати са неговите 8-струнни квартета, концерти за пиано оркестър и много други. Автор е на балетите «Зографът Захарий», «Дъщерята на Калояна». Творческата еволюция на Марин Големинов допринася за формирането на български национален език. Навлизат черти, характерни за новата българска музика, без които не би могло да се развива нито една музикална култура. Тя е пианист, който твърди, че ако не намери значението на всяка нота, която изсвирва, то няма причина изобщо да я свири.
Но освен значението на нотите, тя е открила и желанието да запознава най-малките с богатството и красотата на музиката. Тя е Венета Нейнска. Здравей, радвам се, че си наш гост. Здравей, на мен също ми е безкрайно приятно. Мотив. Защо мотив и какво те мотивира? Мотив е най-важният ми към момента проект като организатор. Това са едни камерни концерти, които започнаха в Националната художествена галерия. Преди колко време? Преди 5 години. Това е причината, преди която търсихме име, което да пасва и на галерията като пространство, т.е. да го има в изобразителното изкуство и на музика, и да го има като музикален термин. А също така трябваше да е едно и също на български и на английски език, защото много голяма част от публиката ни не говори български език. Какво ме мотивира? Много интересен въпрос. Трудно мога да посоча еднозначен отговор, защото моят характер е такъв, че обичам да правя много неща. Но истината е, че най-на сърце ми лежи хубавата музика във всяка една нейна форма и затова се стремя тя да достига до възможно най-много хора, независимо дали те са на крехка възраст, от малки бебета в концерти на възглавници до възрастни хора, които може би никога не са слушали качествена класическа музика, но идват на нашите концерти мотив и са запалени, за, надявам се, за цял живот. А каква е програмата на тази годишния цикъл? Вече минаха 3 концерта от този сезон. Остават още 3. Предстоящия е на 9 март. Това е една много специална програма. Фокусираме се върху времето на La Belle Époque в Париж, началото на 20 век. Един изключително красив и романтичен период от изкуството, въобще не само музиката. Но в програмата ще прозвучат най-известните, най-обичани произведения от композитори като Равел, Ерик Сати, Сен-Санс, Цезар Франк и още много други. Програмата е много богата и вълшебна и също така на сцената ще има една изненада, ще има елемент на спектакъл, но няма да издавам какъв е той, защото наистина нещо такова не е правено досега и ще бъде много по-хубаво за публиката да го преживее именно като изненада. След този концерт остават още 2 от сезона. През април месец ще ни гостуват Емил Чакалов, който е цигулар. Той живее в Лондон от 20 години. Там е един от най-търсените цигулари в записите на филмова музика. Заедно с него ще свиря и с Стефан Хаджиев. Той е виолончелист. Базиран е в Париж вече. Смени много европейски столици. И така, третия концерт отново изненада, нещо много специално за българската публика, ще бъде гостуването на Оливър Лос. Той е арфист, британец, мъж-арфист, такова нещо много рядко, да, рядко се вижда. Той ще дойде с неговия ансамбъл Пелеас, те са септет и свирят не само арфови произведения, но и много транскрипции, които самия Оливър прави. Освен изпълнител си и организатор, как реши да вземеш нещата в твои ръце?
Поради необходимост, това е истината. Иначе аз съм учила за пианист. Винаги през цели ми живот съм смятала, че ще бъда пианист. И си? И съм. Това е причината, поради която направих бакалавърската си степен в Южнокалифорнийския университет с Джон Пери в Штатите, след това магистър в Guildhall School of Music and Drama в Лондон. И след това, поради стечение на обстоятелствата, се прибрах в България и много исках да има детски проект с класическа музика. Преди 10 години такова нещо нямаше. Нямаше камерна музика за малки деца. И това е причината, поради която започнах с концерти на възглавници. След това децата пораснаха, оказа се, че вече не искат да ходят на възглавници и трябваше нещо друго да измислим за тях, затова дойдоха и концерти мотив. Значи си успяла да ги мотивираш? Децата, които си идвали на концертите на възглавници, категорично, сега да. Са твоята публика в момента. Смятам, че този път вече може да се видят резултатите от него, защото безкрайно много деца са започнали да свирят на музикални инструменти, някои от тях за удоволствие, други преследват професионалното поприще в това отношение, да не говорим за родителите им, които навлизат в този свят на музиката през децата си, което е особено прекрасно. Наистина е прекрасно. Благодаря ти, че беше наш гост. Пожелавам ти много успех. Благодаря и аз. Класацията музикално събитие на годината Вечната музика, макар и в първия месец, беше доста оспорвана. Ние очакваме вашите предложения за февруари. Концертите или спектаклите, които най-много са ви харесали, ще намерят своето място сред номинираните в категория класика и джаз. Пишете ни на имейл вечнатамузика@bnt.bg. От мен, Марио Николов, и от целия екип на Вечната музика, довиждане до следващата събота.